Ей, верно, че това не сме го пели. Добре. Ама дайте без китара, че той се разкачи около 6 пъти. Ако искаш, си я привери за всеки случай, защото ще пеем до утре иначе. Понякога, когато оставам сама, започва да ме мъчи мисълта, че живея в клетка без никаква врата. Не мога да се махна ни да вдигна ръка, защото господарят е измислил това, да стоя натясно срещу порцика храна. Знаете ли втори куплет? Три, шест. Друг път превъртяла от ужасен сън, ставам от леглото и поглеждам навън, да видя там ли си е всичко в комплекта, както си стоим. А, така, браво. Въздуха, небето, дървета и река станали са черни, но това е от нощта. О, всичко си е тука, не съм ограбената аз. Айде сега, три, шест, припева. Смахнати сме всички, а другите ги няма. Останали са малко и копаят пак. Искат да прокарат моста ти щетата, но трудно ще прескочат този мръсен ад пак. Смахнати сме всички, а другите ги няма. Останали са малко и копаят пак. Искат да прокарат моста ти щетата, смахнати сме всички. Останали са малко и купаят пак. Искат да прокарат моста ни щетата, но трудно ще прескочат този мръсен ад. Тихо храна. Защо трябва да стоим на тясно някъде за порцика храна? Е, целувам ви! Целувам ви, много ви обичам! Ето, бенда ви чака тука! Тръгвам си, последно целувки, отивам да слушам и аз. Айде!